Може да се каже, че е фамилия отбор, защото има трима братя. Седрик Жоридон, Никола Жоридон, Лука Жоридон и Павел Хаслер. Това са четиримата състезатели на този фамилия отбор, бихме казали, семейна сбирка. Лесно име на тях. Отбор само от 4 състезатели, но доста добре представени. Те ще бъдат водени тази година от Йовчо Йовчев. Доскорошен състезател и то много добър.